предизвикателство и то е с сол и лед. Това за първи път го чувам, така че имам малко така страх да го пробвам, не знам какво се получи, но нека пробваме. Казаха ми, че първо солта се слага на ръката, което малко ме плаши, нали, какво ще стане. Сложа още малко, ето вижте. Така, ето го и да го очакваме момент. Да видим какво се получи. Сега стискаме. Почва да смъди между другото много. Ще търпим доколкото можем. Много смъди между другото, ето почна вече да капи. Не, повече не мога да държа. Вижте. Сега ще пробвам още малко. Би трябвало да издържа малко повече от 10 секунди. Ето и още един наш читател или фен, който и той иска да пробва. Нас двамата първи ще издържи солта в ръката. Твоето е повече, съжалявам. Дръж. Така, нека държим. Сещаш ли нещо, което те ще гори между другото? Още не. Как не? Вече ми изгаря кожата и става супер студено, човек. На ръката. Не си казал да. Видиш как нещо? О, почва да гори, човек. Фак. Това гори е! Виж, на мен ми изгоря кожата. Къде? Виж. Ехе! Виждаш ли? Да. Кожата гори. Значи, вижте, това беше първото предизвикателство, което разбрахме, че ако сложим сол и лед, както видите, ни изгоря кожата. Довиждане и очакваме вашите предизвикателства, теми за разговори. И не го правете у вас. Да, и не го правете у вас. Довиждане.